Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е монстра и добре дошли в следващият епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито Zombie и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. Днес от 16:00 съм нажил във Facebook страницата ми, а линк към нея може да откриете долу в описанието. А сега, да започваме. Абе, брат. Какъв ли вкус ще има да си топна портокала? Какъв ли вкус ще има да си топна портокала в барбекю сос? Ще хвърлиш, според мен, портокаловия. Портокаловия сок. Очакваше се. Ужас. Аре, паяк. Паяк. Няма да правим Спайдърмен топа, топа ще направим истински паяк. Окей. Okay. Дай да му направим паяжината, ето тук. Искам да бъде във въздуха. От газа му. Няма... по стената ли? Да. Чакай. Прави паяжината. Нали знаеш как трябва да бъде? Да, произволно я правя. Прави паяка. Или аз да го правя. Аз ще го направя. Чакай. Ама не влизай в паяжината, ако обичаш. Не влиза в паяжината, ако обичаш. Ако не си разбрал, ми е трудно да запълвам. Да, разбрал съм, което ми е най-интересното при теб. Хваща се му нещо като предни крака и тук е отдолу седно ще хващане. Почвам у главата. Оп. Многото очи не ги забрави. Ще забравя мой мозъка, ще забравя. Дай ми червени топки. Абе, не могат да се дават тия неща. Колко пъти я ти кажа? Служи и ще ги копна. Не може да ги копираш, дават ти глави, ако ги копираш. Добре, нареди ги. Ще ги наредя къде? Еми, по главата на паяка, къде? Къде ще ги наредим? Какво напри, бе? Правя паяжината, стой. Чакам. Чакай да я довърша. Ще ти направя главата. Майко мила. Майчице. Паячко. А ще го правим ли тъмно? Ще ти направя главата тъмна. Прави паяк. Ти го правиш, не го правя аз. Добре, очите му служи. Ей сега да е, стой, почти съм готов с паяжината. Ти дам почти си съм готов с паяжина. Така. Абе, ти... Ти не си го направил по нея. Абе... Да, краката. Чакай, това отдолу ли ще му е главата? Окей, така. Ой. Чакам да кажеш къде да му наредя очичките. Горе да имам някаква представа. А, така, нареди ги просто. Много близо ги нареди. Добре. Така? Само запълни паяка отвътре, аз ще го направя как. Окей. Целият ли ще бъде черен? Да, черна добица се направиш. Да, ясно. Оп. Така. Тук отзад има нещо като щипки на дупето, нали? Щипки? Ей така. Оп. Така, какво ще кажеш? Не мога да видя, стой. Е, виж, направих го, се едно е пуснал паяжина. Абе, що си му отрязал краката, бе? Не направо! Не направо! Да не направо, окей. Е, така нещо, да хвърля. Насякъде. Така, нахвърлихме. Готово. Нахвърлях я. Готово, остави я. Абе, стой малко хвъркнали парченца, бе! Ето, прекрасно е, готово. Направи му крака, да. Тия долу, защо си ги откъснал крака, да те питам? Какво съм откъснал, бе, да съм те не откъснал. Те не са сляти, виж. Така ли да ги направя, виж, не знам. Абе, направи ги рандо, бе, следващото, аз ще ги сляти. Какво да ги направя? Аз ще ги сляти. Добре. Тези крака си ги направил, о! Човек, това става брутално. Но ме кефи. Той да направя пода...
Така. Всъщност, имам идеи. Това крак трябва да е малко по-високо. Не ги прави еднакво. Да, ще го затъпляваме ли? Направи го тъмно, да. Стой. Ще да направим някакъв. Ето това. Няма да бъде много тъмно. Ето така. Повече паяжи на Васе отстрани. Да речем 9. Не, 9 е твърде тъмно. Ма сложи и торчове такива неща да се виждат при самия паяк. А, окей, чакай. Ето така, паяжината ще ги наредя. Опала. Тук обаче тя не е готова, тая паяжина. Ти си я започнал, не си я довършил. Чакай. Майчица ми... Чакай още торчове ще ми трябва. Слагай, където видиш, слагай, за да е светло. А тук има някаква паяжина във въздуха. Абе, защо бе? А нямаше ли някакви петна по тялото? Не. Очите не са ли твърде много? Не. Пода, защо е такъв ужасен пода? Ти си го сложил. Не го ли оправи? Откъде да те знам? Оправи го, той се върна сам. Още паяжина? Да, още. Аре летни бе, глупав герой. Абе брат! Не мога ти, не мога. Добре, ела тук да го видиш колко е. Я. Откъде съм аз? Къде си? Аз не те виждам тази тъмнина. Ето ме бе. Погледни го. Да. Звяр! Изяж ги! Това ако не го спечеля им, не знам човек. Да видим. Виж го бе! Мале, това се срамна. Чакай, устата, защо ме е толкова голяма? Вау. О, интересно. Мяза на рак. Да, между другото. По-скоро е рак това. Ей! Това е яко. Защо всичките паяжини дърпат нещо? Ми не знам. О, на този устата му е брутална човек. Ето го и нашето паяче. Искам да видя как валят диаманти. А? Не заваляха? Отивам да плача. Уля-ля! Нашата идея само, че е по-зле направена според мен. В смисъл, той е просто разчекнат. Това какво е? Репорт. Това не е репорт. Мачкай! 148 точки! Удри! Плаш Донати. Из... Рейнбоу. Искаш ли Скитълс? Давай! Пакет Скитълс. Зелените Скитълс, обаче. Ето тук ще е разчупено. Чакай! Да скитлите. Не, ще го направим легнало пакетчето. А, легнало, окей. Чакай така странич уреди, легнало пакетче, за да може да го направим по-бързо. Това няма ли да е твърде малко? Стой, увеличи още. Окей. За да може да съберем всички цветове на дъгата или там както са. Ето така. Окей. Сега имам идея, едно на страни. Една дуб... Сега с едно на страни, за да придадем обем и после навътре отново го вкарваме и го съединяваме. Така. От тази страна пак ли те ще оправим? Тук ще направим дупка. Направим дупка и изтичат скиталите. Добре, давай. Ето така. Тук ще бъде дупката. Ето тук, тук го... Стой. Чакай, аз ще направя скителчетата, които са изтекли. Какви има ли? Лави, сини...
Така. А се какво направи бе? Е, нищо, правя опаковката само. Сега ще видиш, стой споко. Всичко е под контрол. Прави ти да изтичат. Ама зеленките как ще ги направим? Е, зеленки. А трябва да напишеш текст, трябва да напишеш текст бързо. Един огромен текст, за да се знае, че са скитълс. Какъв цвят беше? Бял. Един огромен текст отпред. Не тука, не тука. Тука няма да го събереш. Извън... Не, не ми не знам да, някъде до... Това самата опаковка, ето тука, чакай. На самата опаковка няма да го събереш. Няма шанс там да го събереш. Аз започвам с цветовете, дето са по самата опаковка. Ще ги правя само с по едно, за да може да стигне за всички цветове. Ето така, или поне за повечето. Тук ще бъде жълтото. Тъй... Трябва да разширим обаче доста опаковката според мен. После оранжево, червено... Чакай да не ти преча. Искаш ли да направим малко по-голяма опаковка, за да имаме... Да. Довърши опаковката да бъде по-голяма. И аз това си помислих. Така... Някъде беше щупил. Стой, първо ще направя червеното... буквите, за да знам как да го направим. Да, давай. По буквите. Оп. Добре, това може да стане много яко. Така. За тук ще използвам черно, за да не се гледа какво има навътре. Ето така. Чакай, ще нареди още бомбонки. Ето така. За да не седи толкова празно. Оп. Добре. Давай. Ето тук вече ги събирам. Тук. Ей, обаче аз дъгата така много се прецаква. Е, нищо, ще направиш още една. Давай. Ние кутията да оправим. Не кутията, там каквото беше. Опаковката. Стой. Опа, не тука. А всъщност тук. Така. А, ще стане. Ще направи квадратна, бе. Е, защото бързам, ти оправи. Аз да си оправя дъгичката. Добре, ти ги напри от другата. Не, знаеш кога, дари го стане квадратно. Е, тук просто ще го чупа малко. Не си оправил добрат, много сериозна дупка има. След което идва лилаво, синьо, кафяво. Така. Лилаво. Бързо. Синьо. Цветовете надали са точно така хора, обаче горе-долу. Просто да се получи добре. След което кафяво. Мале, това може да стане много яко. Сега ще видим отгоре как изглежда. Кафяво и след кафявото... Кво? Не остана друго. Мието така ще го оставя. Skittles. Идеално стана. Да, супер, да. Дага. А, това всеки можеше да го направи. Никой дел. Кит! Кит направен от дъга и като еднорог, вау. О! Тази е сладка, ама еднорога не ме кефи. Ето една добра. Дъга с още една дъга. О! Спонжбоб. И дъга. Ужас. Сериозно, за толкова време успяхте да измислите това. Ам, това какво трябва да е? Двама се целуват. Skittles. С едната. Е се тая. Хората би трябвало да го разберат. Тест.
Taste the rainbow, taste точно the, така. Yeah. Е, това е яка дъга. Четвърти сме с нашите сладки бомбонки. Това дори не има отнело толкова време. Ние се потрудихме повече определено. Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието, както и линк към канала на Монстъра. Благодаря ви, че бяхте с нас. Бабай!